Рамаяна, трета глава. Вишвамитра вървеше пред двамата принцове, всеки от които носеше лък и бе окачил на кръста си мечове. С двата големи колчана с стрели на гърба, младите мъже приличаха на двойка триглави змии, следващи мъдреца. Великолепните им накити проблясваха върху смуглата им кожа. Двамата прекрасни юноши прибавяха великолепие към сияния мъдрец Вишвамитра, също както двамата полубогове Сканда и Ганапати добавят към красотата на безсмъртния Шива. След като изминаха 12 мили по южния брак на Сараю, тримата стигнаха до полянка с мека трева и сенчести дървета. Вишвамитра спря и се обърна към Рама и Лакшман. Настанете се удобно и пинете осветена вода, за да се причистите. След това ще ви кажа мистичните мантри, познати като Бала и Атибала. Те ще ви пазят от слабост и болести. Благодарение на тях няма да изпитвате глад и жажда и дори умора. Докато ги изричате, на земята няма да има равни на вас в бой и в интелектуални спорове. Бала и Атибала съдържат цялата мъдрост на света, тъй като са дъщери на самородения създател Брама. Вишвамитра се вгледа в братята и изпита към тях силна привързаност. Макар да знаеше, че не са обикновени мъже, искаше да им служи, да бъде техен учител и водач. От своя страна, принцовете също изпитваха обич към мъдреца и с радост откликнаха на чувствата му, приемайки го за свой гуру. Вишвамитра се разположи близо до седналите принцове и след като отпи осветена вода за пречистване, вдигна дясната си ръка и започна да произнася мантрите. С радостни лица Рама и Лакшмана изслушаха двата химна от мъдреца. Когато напътствията свършиха, прекараха нощта на речния бряг, облъхвани от хладния бриз, който се носеше кротко над водата. Малко преди съмване Вишвамитра му стана обуден цяла нощ, за да медитира, събуди двамата принцове с думите. О, Рама и Лакшмана, о, тигри сред мъжете, слънцето се издига на източния небосклон. Станете и се измийте, трябва да вървим. Братята веднага скочиха и се изкъпаха в реката. След молитвите и медитацията се приближиха към Вишвамитра и му се поклониха. Мъдрецът благослови младите мъже и отново ги поведе на път, докато слънцето изгряваше над поредния безоблачен ден. Скоро стигнаха до мястото, където Сараю се вливаше в Ганг. На брега на великата река имаше множество прости жилища от листа и кал, в които живееха аскети. Принцовете попитаха Вишвамитра каква е историята на учелническата обител. Припомняйки си я, развеселеният мъдрец им разказа как веднъж Камадева дошъл тук да се пошегува с Шива. Преди много време богът на любовта имал човешки облик. Веднъж добил смелост и изстрелял любовните си стрели срещу непобедимия Шива. Потъналият дълбока медитация могъщ бог се разгневил и от третото си око изстрелял пламтящ огън, който превърнал тялото на Камадева в пепел. От тогава започнали да наричат бога на любовта Ананга, безтелесния, а мястото станало известно като Анга. След като свърши разказа си, Вишвамитра каза: всички тукашни мъдреци са предани на славния Шива. Нека прекараме нощта с тях, о принцове. Докато Вишвамитра говореше, аскетите в обителта почувстваха от разстояние приближаването на мъдреца и царските синове. Осъзнавайки кой е дошъл, преданите на Шива, който от своя страна винаги възхвалява Вишну, се преизпълниха с радост и бързо дойдаха да поздравят високопоставените си гости. След като бяха приети радушно, тримата пътници изпълниха вечерните си ритуали и похапнаха проста горска храна. Вишвамитра забавляваше братята и аскетите с истории за древни герои и някогашни мъдреци. На другата сутрин, след като прекосиха Ганг в лодка, осигурена от домакините им,
Вишвамитра и принцовете се озоваха в обширната пустош. От всички страни се издигаха огромни голи дървета. Земята беше безлюдна, а силният вятър носеше пясък и клонки, които ги удраха в лицето. Чуваха се крясъци на диви животни и лешояди, а небето бе покрито с облаци. Рама и Лакшмана се огледаха. Какво се бе случило? До сега земята бе красива и плодородна. Рама попита Вишвамитра. Гората отпред изглежда непроходима и изпълнена с лоши поличби. Защо тогашната земя се оготава от кръвожадни зверове и е толкова зловеща? Усмихвайки се, въпреки заобикалящите ги опасности, Вишвамитра отговори. Скъпи мой Рама, някога това е било място на две процъфтяващи царства, създадени от полубоговете. Случило се така, че един ден Индра извършил грях, убивайки брамин. Тъй като бил нечист, потърсил убежище при могъщите риши, най-известните брамани. Те изпълнили ритуал на пречистване и го изкъпали във водите на Ганг, които се излели тук, на това място. Удовлетворен, че тази земя е приела нечистотата му, Индра е благословил с думите: тук ще се издигнат две царства, Малада и Каруса, и ще процъфтяват в продължение на много години. Докато Вишвамитра говореше, спряха в края на гората от голи дървета. Пътят пред тях беше потънал в мрак. От гората се носеха ужасни звуци. Мъдрецът продължи да разказва на братята за това място. По някое време, след като Индра основал градовете, дошла жена Якша на име Татъка. Могъща колкото хиляди слонове и способна да придобива всякакви форми. Тя беше майката на Марича, който сега нападаше обителта на Вишвамитра. Страховитата, изпълнена със злоба към всичко Татъка, постоянно опустошаваше района и затова никой не живееше в него. Някога място на процъфтяващи градове сега беше невъзможно дори да го доближиш. Като се обърна към принцовете, Вишвамитра каза: дойде време за смъртта на злата Татъка. Идвате до мястото, където живее. И веднага да сложите край на живота й. Рама отвърна с усмивка. О, мъдрецо! Как е възможно жена да притежава подобна сила? Вишвамитра знае, че Рама ще се поколебае да нападне живо същество от женски пол. Но Татъка не беше обикновена жена. Мъдрецът описа произхода й. Тя се беше родила като красивата дъщеря на велики могъщ Якша на име Сокето. Като девойка получила дар от Брама и придобила силата на хиляди слонове. Омъжила се за прочут Якша Сунда, който загинал в резултат на проклятие, изречено от мъдреца Агастя. Когато Татъка научила за смъртта на съпруга си, се разгневила на Агастя и заедно с сина си Марича се втурнала към него с намерението да го убие. Мъдреца обаче не помръдна от мястото си. Казал на приближаващите го Якши: щом действате толкова злонамерено, нека и двамата се превърнете в демони. О, Татъка, ти ще изгубиш привлекателния си вид и ще станеш грозна ракшаса, която се храни с мъже. После Агастя е изчезнал. Вишвамитра вдигна ръка и посочи пътеката пред себе си. Отмъстителното присъствие на Татъка беше превърнало целия район в пуста гора. Тя беше вечно сърдита и нападаше всеки, който се доближеше до нея. След като разказа на братята историята на Татъка, мъдреца ги увери: макар в писанията да се казва, че жената трябва да се закриля, в този случай не бива да се страхувате, че ще извършите грях. Убиването на Татъка е необходимо за доброто на всички. Ако искаш да защитиш страдащите, понякога се налага да извършиш привидно греховно действие. Това е вечният дълг на царете. О, Рама, не бива да се колебаеш. Като цитира и други примери от историята, свързани с владетели и полубогове убивали зли жени, Вишвамитра насърчи Рама бързо да убие Татъка. Принцът прие искането на мъдреца и стисна златния си лък. Приготвяйки се за бой, се обърна към Вишвамитра. Когато напуснах Айодия, баща ми каза, че трябва да следвам заповедите ти без колебание. Починявайки се,
както на неговата, така и на твоята воля, ще се изправя срещу кръвожадната ракшаса. Искам да направя добро на брамините и кравите в тази област, както и да удовлетворя святата ти личност. Моля те, посочи ми местонахождението на злия демон. Вишвамитра ги поведе малко по-навътре в гората. Рама опъна силно тетивата си и тя произведе страховит звук, който отекна навсякъде. Всички горски животни бяха ужасени. Самата татъка беше изумена и се изпълни с гняв. Кой се осмеляваше да я предизвиква? Който и да бе, скоро щеше да съжалява за безразсъдството си. Демоницата излезе от пещерата си и се втурна към източника на звука, като надаваше смразяващи викове. Виждайки я да се задава обхваната от ярост, с чудовищни размери и ужасяващ вид, Рама каза на Лакшмана: «Виж тази огромна и страховита жена Якша, мили братко, способна е да изпълни с ужас сърцата на боязливите. Гледай сега как ще я обърна в бягство с острите си стрели. Истината е, че не искам да я убивам, понеже е жена. Смятам да сложа край на мощта й, като я отрежа ръцете и краката». Докато Рама говореше, татъка се спусна към него с рев и вдигнати ръце. Произнасяйки мощна мантра, Вишвамитра спря атаката й и се провикна: «Нека принцовете от Айодия победят!» Вдигайки вихрушка от прах, татъка обърка принцовете и изчезна. Използваше всякакви мистични илюзии. Започна да приема различни форми, една след друга. То се появяваше пред братята, то се оказваше над тях. После внезапно изникваше зад гърба им. В един момент беше бясно, рогато животно. В следващия се превръщаше в грозен демон. Спускаше се върху тях като огромна птица с разтворени ногти. Хвърляше канари и камъни по братите и пищеше страховито. Рама се разгневи. Отблъскваше с камъните с дъжд от стрели. Изстрелваше ги с ослепителна бързина. Лъкът му постоянно беше извит. Използвайки остри като бръснач стрели, отряза двете ръце на втурналата се към него татък. Лакшмана също се изпълни с ярост. Изстреля остри стрели с убийствена точност и отряза носа и ушите й. Жената Якша се издигна в небето и изчезна. Макар и лишена от ръце, с помощта на мистичните си сили, продължи да хвърля огромни дървета и камъни. Оставайки невидима, постоянно се местеше и не спираше да пищи. Вишвамитра видя, че принцовете са изумени от способността й за превъпъщения. Осъзна, че нарочно се сдържат, понеже татъка е жена. Мъдрецът се провикна към братите: «Престанете да я изпитвате милост към нея. Демоницата не бива да бъде пощадена. Грешна и зла, заслужава напълно да умре от ръцете ви. Действайте бързо и сложете край на живота й, преди да е паднала нощта, защото след заля слънце демоните стават по-силни». Тогава Рама показа колко добре владее лъка. Изстреля стрели, които можеха да поразят невидима мишена, ориентирайки се само по звука. Изричайки мантри, изсипа върху татъка порой от острията, които превръщаха падащите камъни в прах и пронизваха ракшасата, която пищеше от болка. Връщайки се бързо на земята, тя прие огромни размери и се понесе като вихра към двамата братя. Рама реши, че трябва да бъде убита. Бързо изстреля стрела, заредена с енергията на мълния, и улучи ракшасата право в градите. Сърцето й се пръсна и тя падна мъртва на земята с грозен вик. Наблюдавайки боя на Рама с демоницата, полубоговете начело с Индра се събраха в небесата, за да приветстват победата му. Върху двамата принцове се посипаха небесни цветя. Рама и Лакшмана сведоха скромно глави в израз на благодарност към полубоговете. Хилядоокият Индра каза на Вишвамитра: «Всички полубогове са удовлетворени от подвига на Рама. О, свети брамине, покажи на принца своята признателност, като му предадеш знанията си за небесните оръжия. С тях Рама скоро ще осъществи божествена цел». Индра бе обмислил желанието на Вишну, Равана и неговите орди от ракшаси да бъдат унищожени. Докато наблюдаваше могъщия Рама, разбра, че е дошло време демоните да бъдат избити. След като Индра свърши да говори, полубоговете се завърнаха в небесата и се спусна с драч.
Вишвамитра прегърна Рама и Лакшмана и каза: «Нека да дощуваме в тази гора. Освободена от проклятието на татъка, сега тя е спокойна и приятна. По изгрев ще продължим към учелническата ни обител». Тримата легнаха да спят, възхвалявани от божествени бардове и певци, които се бяха събрали в небето. На сутринта Вишвамитра си припомни думите на Индра. Седна с двамата принцове и им каза: «Слушайте внимателно, о герой, защото сега ще ви разкрия всичко за божествените мистични оръжия, в това число управляваните от непобедимите Брама, Шива и Вишну. Въоръжени с тях ще можете да се изправите дори срещу полубоговете и демоните, включително гандарвите и нагите, могъщите божествени змии». Вишвамитра седна с лице към изгряващото слънце и след като се пречисти, отпивайки вода и пейки химни, започна да учи Рама на мантрите за призоваване на небесните оръжия. Наричайки всяко оръжие с името на божеството, което го управляваше, Вишвамитра разкри на принца всички небесни оръжия, хиляди на брой и трудни за запомнене, дори от самите полубогове. Докато изричаше имената им, те изникваха пред Рама в сиянята си ефирна форма. Някои се появяваха като плъмтяща жарава, други под формата на дим, трети блестяха като слънцето и луната. Изпълнени с радост, че са призовани да служат на Рама, заставаха пред него с допрени длани в очакване на заповедите му. Рама ги прие с любов и ги помоли да се появяват в ума му, винаги щом помисли за тях. Превъплътените оръжия отвърнаха: «Така да бъде». Преди да се сбогуват с Рама, го обиколиха почтително, след като се завърнаха в небесните си жилища. Щом обучи братята на всичко за изстрелването и призоваването на оръжията, Вишвамитра каза: «Обясних ви всичко, о славни принцове. Сега трябва да продължим към целта си». Тримата поеха на път и скоро съзряха в далечината голяма група дървета, които приличаха на скупчени тъмни облаци. Щом приближиха, видяха, че това е красива горичка с всякакви видове цъфтящи и плодни дървета. Птици изпълваха въздуха със сладки песни, а край потоци с бистра вода се разхождаха грациозни елени. Рама погледна към Вишвамитра и попита: «Какво е името на това приятно място? Изглежда сме пристигнали в някаква свята местност. Дали не сме дошли в собствената ти обител, о учени брамине?» Макар да притежаваш безкрайно знание, Рама напълно бе приел ролята на ученик на Вишвамитра. Слушаше внимателно, докато мъдрецът усмихнат му разказваше древната история на Бали и Индра. Веднъж изключително могъщия цар Бали, господар на демоните и враг на полубоговете, прогонил Индра и започнал да управлява вселената вместо него. Прочул се във всичките три свята – небето, земята и ада, и се задържал на този пост дълго време. Обезпокоени, полубоговете начело с Индра потърсили Вишну. Върховният бог се появил като Вамана, момче брамин. Молейки Бали да направи дарение, получил от него трите свята и ги върнал обратно на полубоговете. Вамана останал още малко в това място, известно като осветение от присъствието му ашрам Сидха. Вишвамитра заключи: «Тук е моята обител, о Рама. Хайде сега да влезем в нея». Мъдрецът хвална двамата принцове за ръцете и пристъпи в святото място. Докато влизаше в голямото пространство, приличаше на пълна безоблачна луна, придружена от две блестящи звезди. В тризитата местност се разхождаха безброй учелници. Някои се грижаха за свещените огньове, а по-младите цепеха дърва или работеха по изграждането на голям централен алтар, предназначен за главното жертвоприношение. Тук-там групи от мъдреци седяха и рецитираха санскритски химни от ведите, докато други почистваха и подготвяха обредните предмети. Рама и Лакшмана гледаха с интерес случващото се. Въпреки оживлението, преобладаваше атмосфера на спокойствие, а учелниците сияеха с аскетичната си сила. Щом видяха, че Вишвамитра и принцовете са пристигнали, те скочиха на крака, за да ги приветстват. Предложиха на двамата принцове вода и горски плодове. Беше надвечер и по земята се стелиха дълги сенки. Приношението щеше да започне на следващия ден. По нареждане на Вишвамитра, учелниците отведоха двете момчета в уединена колиба. Един от мъдреците каза: «Починете си тук през нощта,
а утре, водени от Вишвамитра, ние ще изпълним церемонията по освещаване на жертвоприношението ни. Сега успехът ни е сигурен. Тъй като вие двамата сте тук, въоръжени всякакви оръжия и сияещи като слънца. Мъдреците посрещнаха с благодарност Рама и Лакшмана. Ракшасите ги тормозиха отдавна и те се бяха обърнали за помощ към полубоговете. Чрез молитва и медитация Вишвамитра беше разбрал Божия план. Затова мъдрецът отиде в Айодия да търси Рама. Сега Божественият принц бе дошъл лично да освободи аскетите от тяхното страдание. Гледайки сияещите млади мъже, мъдреците се изпълниха със страхопочитание. Обожаваха и славеха Вишну в сърцата си. На следващата сутрин принцовете станаха преди изгрев слънце и извършиха обичайните си ритуали. След като изразиха почета си към Вишвамитра, седнаха отстрани на алтара за приношение. Обръщайки се към мъдреца с допрени длани, Рама попита: «О, почитаеми, моля те, кажи ни кога и къде можем да очакваме появата на злите ракшаси?» Вишвамитра не реагира. Другите учелници приветстваха готовността на младежите да се преборят с демоните. Един от тях обясни: в момента Вишвамитра съблюдава обет за мълчание, който ще спазва през следващите 6 дни и нощи. И през цялото това време ще остане буден. В края на този период, когато жертвоприношението е почти завършено, двамата демони ще ни нападнат всичките си сили. Но бъдете готови, защото коварните ракшаси могат да се появят по всяко време. Принцовете горяха от нетърпение да влязат в битка. Стояха на штрек до Вишвамитра, докато той седеше мълчаливо и медитираше. Рама се облегна на големия си лък, който беше висок почти колкото него. Лакшмана държеше в ръка бляскав син меч, чиято златна дръжка сияеше с ярките си скъпоценни камъни. С наближаването на шестата нощ и след изпълнението на последните ритуали, свещеният огън внезапно заплъмтя буйно. От подкритото с облаци небе се разнесе силен грохот. Спускайки се върху жертвоприношението, оттам се появиха двамата ракшаси, Марича и Субаху. Придружаваха ги кръвожадни и ужасни на вид демони. Използвайки мистичните си сили, ракшасите изсипаха върху алтара потоци от кръв и гной, както и големи късове плът. От земята изригнаха буйни огньове и навсякъде се разлетяха горещите въглени. Крещяйки страховито, демоните танцуваха и всяваха хаос. Учелниците отстъпиха, но този път не се бояха. Вишвамитра се изправи бързо. Беше време злите създания да получат каквото са си заслужили. Твърде често бяха осквърнявали жертвоприношението. Нямаше да им позволи да го направят отново. Като събра другите аскети, Вишвамитра се оттегли в страни и нареди на Рама да атакува. Виждайки пораженията, принцът се разгневи. Втурна се към ракшасите и извика на брат си: гледай как ще разпръсна тези противни демони, които се хранят със сурова плът. С тези думи опъна лъка си и стреля бързи стрели във всички посоки. Ракшасите останаха изумени, не бяха очаквали съпротива. Някои от тях обградиха бързо Рама. Той пускаше стрелите си със смъртоносна точност и те разкъсваха демоните на парчета. Принцът се огледа за Марича. Виждайки наблизо огромното му толовище, което рушеше свещения алтар, призова на помощ небесно оръжие. Остави го на лъка си и макар че още бе разгневен, каза спокойно на Лакшмана: ще използвам оръжието Навама, което се управлява от бащата на полубоговете Ману. Рама тутък си изстреля оръжието към страховития ревящ Марича. Поразен от мощта му, демона излетява въздуха и бе захвърлен на 800 мили в океана. Макар че изпадна в безсъзнание от стрелата на Рама, Марича не беше убит. Рама погледна Лакшмана. Видя ли силата на това оръжие, братко? То с лекота хвърли демона на огромно разстояние. Рама и Лакшмана продължиха да изстрелват пламтящи стрели към другите ракшаси. Заредена с мистична сила, всяка стрела се превръщаше в хиляди. От лъка на Рама сякаш се изливаше неспирен поток от стрели, толкова бърз беше принцът в стрелбата си. Ракшасите пищяха от болка, някои се скриха в земята, а други излетяха в небето. Там се пригрупираха и отново се спуснаха с десетки върху принцовете.
Хвърляха по тях копия, железни боздогани, масивни скали и пламтящи въглени. Рама и Лакшмана запазиха самообладание и отблъснаха порола от оръжия със стрелите си. Стиснал здраво златния си лък, Рама се провикна на брат си. Не се страхувай, Лакшмана, бързо ще се разправя с тези кръвожадни ракшаси. Те са зли и безжалостни и отдадени на греховни дейности. Това е последното жертвоприношение, което ще осквернят. При тези думи Рама започна ловко да избяга хвърлените от демоните скали. Призова оръжието на бога на огъня Агни. Изстрелено от опънатия му до край лък, то прониза ракшаса Субаху право в гърдите. Сърцето му се пръсна и той падна мъртъв на земята, като изкоренено дърво. Рама призова Ваятстра, могъщото оръжие на вятъра. Изстреля го и към ракшасите се понесе ревящ вихър. Бяха издухани надалеч като прахоляк и буклуци. Онези, които не бяха убити от оръжието, избягаха. Докато грохотът на битката заглъхваше, Рама и Лакшмана почувстваха, че гневът им утихва. Стояха и държаха лъковете си, вперили поглед във Вишвамитра. Мъдрецът беше удовлетворен. Приближи принцовете. Постигнах целта си, о, мощно въоръжени герои! Вие следвахте съвсем точно указанията на своя учител. Сега можем да подновим жертвоприношението за благото на хората. Вишвамитра продължи да се взира още неизвестно време с насълзени очи в двамата красиви братя. Помисли се за божествения план на Вишну. Богът винаги закрилеше преданите си и защитаваше жертвоприношенията им за благото на света. Преизпълнен с обич, накрая мъдрецът каза на младите мъже: сега си починете, защото утре ще напуснем това място. Всички аскети в обителта се събраха около братята да ги поздравят. Приведоха към просторна колиба близо до реката. Поведоха ги. След като се показаха на принцовете, учелниците им предложиха горски плодове и ястия от диви зеленчуци. Рама и Лакшмана приеха любезно даровете и легнаха да спят, изтощени от събитията през деня. На следващата сутрин принцовете застанаха пред Вишвамитра и попитаха с уважение: какви други заповеди трябва да изпълним сега, о най-добри сред браманите? Мъдрецът им каза за едно жертвоприношение, което скоро щеше да се изпълни от Джанака, царят на Митхила. Той искаше да заведе принцовете там, за да видят великолепния лък, притежаван от Джанака. Силата на този лък бе неизмерима. Някога го беше използвал самия Чива и не можеше да бъде опънат от полубоговете, гандарвите или демоните. А какво да говорим за обикновените хора? Джанака го държеше в една зала, където всеки ден го славяха жреци. Лъкът може да се види само от могъщи войни, продължи мъдрецът. Царят е обявил, че онзи, който успее да го опъне, ще получи дъщеря му Сита, истински диамант сред девойките, родена от самата земя. Нека да потеглим веднага за Митхила. Вишвамитра даде нареждания на мъдреците да се приготвят за пътуването. 100 каруци, теглени от силни магарета, бяха напълнени най-вече с богослужебни предмети. Начело на 1000 риши, всички рецитиращи благоприятни текстове от писанията, Вишвамитра и двамата принцове потеглиха към Митхила, движейки се в северна посока покрай брега на Ганг. Докато напускаха обителта, ги последваха стада от зверове и ята птици. Вишвамитра и другите мъдреци се обърнаха към съществата на техния език и ги убедиха да се върнат. Станете си в гората. Вървяха няколко дни. След като изминаха голямо разстояние и стигнаха до брега на река Соне, мъдреците спряха да починат преди падането на нощта. Навсякъде се чуваше мучение и се разнасяха виковете на пастири. Докато пътниците се настаняваха, погледнаха отвъд гладките води на реката, която проблясваше в оранжево под залязващото слънце. През деня бяха подминали много процъфтяващи села и градове и разбраха, че земята се обработва и стопанисва добре. Рама, разположен удобно между аскетите, попита Вишвамитра къде се намират. Мъдрецът, който бе живял хиляди години и знаеше историята на цялата земя,
започна да разказва с усмивка историята на това място. Наричаше се Кушанаба, на името на древен цар, който бил син на Риши на име Куша. Кушанаба бил прадядото на Вишвамитра. Тъй като произлизаше от рода на Куша, Вишвамитра беше известен още като Каушика и имаше по-голяма сестра на име Каушикии. След като бе служила предано на съпруга си Риши, тя се бе възнесла на небето и по-късно се бе превърнала в свещената река Коши. Вишвамитра отдавна водеше аскетичен живот на брега на тази река, откъм страната на Хималайте. Слязал бе в равнините заради желанието си да извърши жертвоприношение и скоро след това си бе осигурил помощта на Рама. Докато Вишвамитра разказваше тази и още истории, вечерта отмина. Виждайки, че вече е нощ, накрая мъдрецът каза: зверовете и птиците са потънали в дълбок сън и всичко наоколо е обвито в мрак. Небесната твърд блести ярко, обсипана със звезди, подобни на безброй очи. Ето, че се появи луната и разсея мрака в света, пръскайки меките се лъчи по земята. В това място скитат страховити гостоприемници на нощни демони. Нека поспим, за да сме готови за пътуването утре. Обожавайки Вишвамитра, братята легнаха и потънаха в обятията на съня, запленени от историята на мъдреца. Продължаваме ли? Четвърта глава. Искате ли да научите какво се случва там? Четвърта глава. Стрели лъко, кървежняк, Фортнайт, пиеца. Изпитване на силата. Красив изгръб над Сони възвести зората. Докато мъдреците и принцовете се къпеха в реката, въздухът се изпълни с птичи песни и звуци от горски животни. След като извършиха сутрешния си ритуал и се помолиха, момчетата дойдаха при Вишвамитра. Мъдрецът посочи Соня и каза: ще прекосим реката и ще продължим на север към Ганг. Принцовете се огледаха и видяха наблизо върволица от аскети, които държаха деловите и тоягите си и газеха през един брод. Рама и Лакшмана запретнаха куприните си дрехи и вдигнаха лъковете на раменете си. Щом Вишвамитра тръгна пред тях, двамата последваха мъдреците през бистрите хладни води на Соне. След известно време забелязаха Ганг, която проблясваше на късното следобедно слънце и отдалеч приличаше на златна линия, разсичаща пейзажа. Щом стигнаха до брега й, прекъснаха пътуването си и се приготвиха за нощуване. След като почетоха реката с възлияние и запалиха свещен огън, принцовете седнаха пред Вишвамитра и го попитаха: о, божествени служители, разкажи ни за произхода на тази велика река, която се е появила в Хималаите от небесата. Тече по земята и, както се говори, минава през самия ад. Как е станала толкова свещена и защо влиянието ѝ се е разпространило във всички три свята? Трогнат от въпроса, Вишвамитра си припомни за славата на Ганг и заговори. Историята е описана в едно от приложенията, историята на река Ганг. В красив, увлекателен санскритски стих разказа подробно историята на свещената река. Когато свърши, принцовете бяха удивени. Молейки отново и отново мъдреца да продължи да разказва, братята слушаха цяла нощ истории за полубогове и демони. На следващата сутрин поеха на северо-исток, насочвайки се към Митхила. Постепенно горските пътеки отстъпиха на павирани пътища, които вореха към града. Гората се смени от ниви с посеви. Когато приближиха Митхила, видяха добре оформени градини и горички, спейки и фонтани. Звуците на диви животни бяха сменени от човешка глъчка. Щом влязоха през портите на Митхила, бяха посрещнати от десетки викове и труполени на колесници. Огромни слонове се поклащаха величествено, усмихнати хора и махаха от седлата на гробовете им. Оглеждайки се наоколо, пътниците видяха златните куполи на безброй храмове
и много къщи от блестящ бял камък. Край пътя имаше магазини, пълни всякакви видове плодове, зеленчуци и захаросани ядки. Търговци излагаха купища скъпоценни камъни с цветове на дъгата. Всички поздравяваха почтително групата, която минаваше бавно покрай тях. Докато вървяха по широкия равен път, новодошлите бяха посрещнати от министрите на царя, вече уведомен за пристигането им. Групата пое по главния път към двореца на Джанака, начело с Вишвамитра и принцовете. Хората се тълпяха отстрани на пътя, за да видят прочутия мъдрец и знаменитите му повереници. Докато наблюдаваха могъщите принцове, някои от тях познаха, че може би те са синовете на император Дашарата. Множеството се чудеше какво е довело принцовете в Митила. Дали щяха да се опитат да опънат царски лък? Рама се усмихваше на гражданите и те се изпълниха с желание да видят как красивият силен принц ще спечели ръката на Сита. Джанака излезе лично да ги посрещне. Придружен от жреците и съветниците си. Веднага падна в нозете на Вишвамитра и нареди да го отнесат в двореца, където предложи на мъдреца и двамата принцове златни столове. Нареди да донесат вода за измиването на нозете им и лично извърши церемонията. Щом всички формалности бяха изпълнени, на мъдреца и принцовете бе сервирано ядене. Настаниха ги на пода върху купринени килимчета с поставени пред тях маси от слонова кост. Поднесоха им подбрани ястия в златни и сребърни чини. Те се нахраниха до насите и щом приключиха, Джанака каза на Вишвамитра. Днес щастието ми е голямо, тъй като виждам пред себе си свят човек. Твоето присъствие е благословия. Кажи ми, кои са тези две момчета, които те придружават? Приличат на два могъщи тигъра и съперничат на полубоговете по красота и грация. Какво те води в дома ми заедно с тези въоръжени младежи? Преди да зададе въпросите си, царят бе изчакал пътниците да се починат и да се освежат. Вишвамитра му разказа всичко за Рама и Лакшмана и как се избили ракшасите в гората. Сега бяха дошли да видят знаменития лък. Щом чу, че това са принцовете от Айодия, Джанака се зарадва много. Нямаше нищо по-хубаво от съюз с рода на Дашарата. Дано само Рама издържеше изпита с лъка. После към принцовете се обърна Сатананда, главният жрец на Джанака. След като ги приветства с добре дошли, им разказа историята на Вишвамитра. Самия Сатананда беше прочут аскет. Познаваше добре Вишвамитра, тъй като беше прекарал известно време в неговата обител. Виждайки отново известния мъдрец, Сатананда се вдъхнови от любовта си към него и започна да го възхвалява. Загледан в красивите лица на Рама и Лакшмана, които седяха запленени от разказа му, жрецът разказа историята на Вишвамитра, който бе практикувал строг аскетизъм в продължение на хиляди години. Виж продължение 2, историята на Вишвамитра. Осведоми ги, че някога мъдрецът е бил велик цар и след като е живял в изключително въздържание, Брама го благословил да стане могъщ риши. Когато Сатананда завърши изумителната си история, всички впереха изпълнени с благоговение погледи към Вишвамитра, който седеше с принцовете от двете си страни, а умът му бе погълнат от мисли за върховния бог. Джанака пристъпи към сияния риши и му заговори с допрени длани. Благословен съм с присъствието, о светецо. Разказа за славните ти дела ми изпълни с почуда. Бих могъл да слушам отново и отново, но вече се смърчава, затова те моля да се разделим. Нека се срещнем отново утре сутринта. И с голямо удоволствие ще задоволя всяко твое желание. Заедно с министрите и жреца си, Джанака направи почтителен церемониален кръг около Вишвамитра и си тръгна. След като изпълниха вечерния си ритуал и се помолиха, Вишвамитра и принцовете легнаха да спят в царския палат. На сутринта Джанака отново дойде при Вишвамитра. Поклони се ниско на мъдреца, докосна нозете му и попита любезно. Моля те, кажи ми какво трябва да направя днес за теб, о безгрешни. Ти напълно си заслужил да получиш всичко, което пожелаеш.
Като чу тези думи от добродетелния и благороден цар, Вишвамитра помоли да им покажат лъка. Джанака се съгласи, но преди да ги отведе да видят оръжието, им описа историята му. Много отдавна, в отминала епоха, лъкът принадлежал на Шива. Той се ядосал на другите богове, които не му дали дял от свещените жертвоприношения, направени от мъдреците. Злапашил ги с лъка, казвайки: сега ще отделя почитаемите ви глави от телата. Излезте на бой, ако притежавате някаква смелост. Но боговете отстъпили и бързо отправили молитви към разгневения Шива. Успели да го умилостивят и той им дал лъка. Прочутия лък бил после подарен от полубоговете на предшественика на Джанака, Деварата, след като той се бил с тях, за тях с демоните. От тогава оръжието се пазило в царското семейство и се почитало все едно самия Шива. Джанака продължи да говори на мъдреца и принцовете, които слушаха заинтригувани. Веднъж изпълнявах жертвоприношение, за да удовлетворя боговете и да се здобия с достоен наследник на рода. Тъй като мястото за приношението се подготвяше с златен плуг, от земята се появи прекрасно дете. Това момиченце, известно под името Сита, израсна в палата ми като моя дъщеря. Няма равна на нея по красота. Отгледах я с любов и ще я дам за жена на онзи, който покаже изключителна храброст. Различни владетели и принцове са идвали да ме молят за ръката й. Заради броя им поставих условия. Само онзи, който успее да удържи и опъне тежкия лък на Шива, ще получи ръката на дъщеря ми. Много горди царе мислеха, че това е лесна задача. Но щом се изправиха пред лъка, бързо се разделяха с смелостта и високомерието си. Едва успяваха да го промръднат, камо ли да го вдигнат и опънат. Ядосани от неуспеха си, заедно обградиха Митила и обсадата продължи цяла година. Когато възможностите ми се изчерпаха, помолих боговете за подкрепа. Получих от тях огромна армия, снабдена с всякакви оръжия. Тази небесна армия бързо разпръсна до качливите царе. Така лъкът остана тук, непобедим и очакващ някой наистина силен владетел. Джанака погледна към двамата царски синове и братя. Славата на Рама вече бе стигнала до него и беше сигурен, че принцът ще спечели ръката на дъщеря му. Но като царът съзерцаваше красивите черти на Рама, мощната му физика и благородното държание, пожела принцът да издържи изпита и да му стане зет. Застана пред Вишвамитра с допрени длани. О, мъдрецо, ела и доведи тези млади мъже с теб. Ако някой от тях успее да опъне лъка, ръката на родената по божествен начин Сита ще бъде спечелен. Джанака ги поведе към частта от големия си дворец, където държаха лъка. Той се пазеше в железен съндък, украсен с златни гравюри и обсипан с цветни гирлянди. 300 мъже с мощно телесложение едва успяха да го избутат в средата на залата, в която се намираше. Джанака се обърна към Рама. Ето го прекрасния небесен лък. Той се съхранява и почита от много поколения в рода ни. Дори полубоговете, демоните, якшите, гандарвите или кинарите не могат да го опънат. Тогава как би могъл да се справи обикновен човек? Погледни този лък, о Рама. Джанака нареди да отворят съндъка. Капакът се вдигна и великолепният лък се показа. Пръскаше златисто сияние. Изработен бе от чист рог и навсякъде по него имаше майсторски изковани сцени от злато и сребро, изобразяващи развлеченията на полубоговете. От оръжието, инкрустирано с диаманти и други скъпоценни камъни, висяха стотици златни камбанки и украшения. Щом го видяха, двамата принцове ахнаха възхитено. Рама се поклони почтително и го приближи бавно. Погледна към Вишвамитра, който му кимна леко. Рама застана с допрени длани до лъка. Обърна се към Джанак. Искам да участвам в този изпит. Ще се опитам да вдигна божествения лък, за да преценя теглото и силата му. Насърчавано от Вишвамитра и останалите мъдреци, които скандираха «Слава! Слава!», Рама постави длан върху лъка. В залата настъпи пълна тишина. Джанака затаи дъх.
но принцът изглеждаше невъзмутим. Познавайки възможностите на царския син, Вишвамитра се усмихна леко. На балкона в залата се появи Сита. Погледна към Рама и изпита естествено привличане към принца. До тогава никога не беше проявяла интерес към ухажьорите си, въпреки че тук бяха идвали най-могъщите царе от цял свят. За благородната Сита всички бяха надменни и самовлюбени. Девойката бе дълбоко религиозна. През целия си живот се беше молила нейн съпруг да стане Вишну. Докато гледаше как Рама приближава лъка, почувства, че любовта и към Бога се пробужда. Не беше ли това самият Вишну? Обзета от любовни чувства, Сита изпита безпокойство. Дали Рама щеше да опъне лъка и да стане нейн съпруг? Държеше слабената гирлянда с треперещи ръце. Рама хвана лъка по средата и го вдигна високо над главата си. Залата се изпълни с изумени възклицания. Беше невъобразимо. Принца подхвърли леко лъка. За да прецени тежестта му. Подпря единия край на огромното оръжие върху пода и отиде при другия, за да постави тетивата. Опъна я и изви лъка в полукръг. Внезапно той се щупи на две и в залата сякаш отекна гръм. Земята потрепери като при земетресение. Всички бяха изумени и известно време не можеха да помръднат. Джанака беше впечатлен. Обърна се към Вишвамитра. Току-що станах свидетел на силата на Рама. Постижението му е невероятно. Ако Сита вземе принца за съпруг, това ще донесе неувяхваща слава на семейството ми. Джанака се просълзи. Несъмнено Рама беше божествено създание. Не можеше да има съмнение. До тогава никой цар не беше успял да помръдне лъка. Дори едва-едва. Някои даже не можеха да го погледнат. Но Рама се беше справил с него. Все едно е парче бамбук. Царят погледна към балкона, където се намираше Сита. Тя бе очарована от подвига на Рама и гърдите й се повдигаха развълнувано. Стоеше заобиколена от многобройната си женска свита, очаквайки знак от баща си да слезе долу. Джанака се обърна към Рама, който стоеше спокойно. След като бе върнал счупения лък в съндъка му. Сега ще изпълня обещанието си да дам ръката на Сита на мъжа, който може да опъне този лък. Сита ми е по-скъпа от живота ми, но ти я давам с радост. Сита слезе от балкона с гирлянда от златни цветя в ръце и застана до баща си. Беше прекрасна в куприна на кафяво сари и перлената огърлица, проблясваща на гърдите й. Докато вървеше, златните гриви на глезените извъняха, а диамантините и обици се полюшваха. Усмихвайки се нежно, тя вдигна срамежливо очи към Рама, който лови погледа й. И двамата почувстваха, че сърцата им се изпълват с любов. В този миг съюзът им беше съкрепен. Бащата на Сита й направи знак и тя застана пред Рама. Постави гирляндата около врата му, показвайки, че го приема за съпруг. Изчерви се леко и сведе очи. Върна се бавно при баща си, който си помисли, че сърцето му ще се пръсне от радост. Джанака искаше да извърши слабената церемония колкото се може по-бързо. Помоли Вишвамитра за разрешение и когато мъдрецът се съгласи, нареди да изпратят бързи вестоносци в Айодия, за да съобщят новината на Дашарата. Министрите на Джанака тръгнаха веднага и след 3 дни пристигнаха в Айодия. Бързо отидаха в палата и бяха въведени при Дашарата, който се появи пред тях могъщ като Бог. Посрещнати приветливо от добронамерения цар, министрите се отпуснаха и му разказаха за събитията в Митила. Царът се зарадва много, когато разбра каква е веста на пратениците. Рама и Лакшмана бяха добре. Бяха победили демоните и нещо повече. Сега Рама бе спечелил красивата Сита за своя жена. Дашарата си припомни как бе обмислял да ожени сина си още преди Вишвамитра да пристигне двореца му. Сигурно мъдрецът бе изпратен от провидението, според чието план несъмнено бе сключен този съюз. След като се консултира със съветниците си, Дашарата реши да замине за Митила на следващия ден.
Взимайки със себе си своите министри и предвождан от група жреци, на другата сутрин царя пое към Митила, следван неотлъчно от армията си. Пристигнаха след 5 дни. Дашерата се изправи пред Джанака, който любезно прие богатствата, донесени като щедри дарове. Прегърна императора и двамата стари приятели седнаха заедно да обсъдят сватбата. Джанака разказа на Дашерата как Сита се беше появила от земята. Каза му също за пророчеството, което беше чул. Веднъж небесният ясновидец Нарада ми съобщи, че Сита е вечната съпруга на Вишну и че един ден той ще стане нейн съпруг на този свят. Тогава измислих труден изпит, който би могъл да издържи само Вишну. Твоя син го премина и ще бъде вечният съпруг на Сита. Дашарата отново се изуми, когато чу за божествената природа на Рама. Още му беше трудно да повярва, тъй като беше отгледал Рама като свое дете. Погледна към сина си, който стоеше скромно пред него със сведена глава и допрени длани. Дашарата се преизпълни с любов. Обичата към Рама засенчи всички мисли за неговата божественост. Императорът отново погледна към Джанака и каза: «Одобрявам напълно тази женитба. Изпълнете церемонията под ръководството на учените брамини. О, царю, успехът на един дар зависи от начина, по който е даден. Затова се погреши да бъдат извършени всички необходими ритуали, без да се губи време». Дашарата искаше да се увери, че сватбената церемония ще бъде изпълнена старателно и съгласно законите в писанията. Не искаше да си навлекат лош късмет, като не спазят свещените ритуали. Такива грешки можеха да се отразят зле на брака и да създадат бъдещи затруднения на двойката. Джанака даде нареждания на министрите си и седна с Дашарата в голямата зала в двореца. Двамата слушаха как Васишта описва родословното дърво на Рама. След като чу кои са предците на Рама и че ворят началото си от Бога на Слънцето, Джанака изреди генеалогията на Сита, описвайки собствените си предшественици, които започваха с Брама. Когато свърши, започна да говори Вишвамитра. Предложи на сестрата на Сита, Урмила, да се омъже за брата на Рама Лакшмана. Освен това, мъдрецът посъветва брата на Джанака, Куша Дваджа, да позволи на двете си дъщери да се омъжат за Барата и Шатругна. Така щеше да има една церемония за всички 4 сватби. Джанака стана много щастлив от мястото си и каза: «Така да бъде», повтаряйки го няколко пъти. Татасту. Падна ничком пред Вишвамитра и продължи: «Аз съм твой предан слуга. Думите ти са достойни за уважение и приемам нарежданията ти. Нека церемонията започне утре. Според звездите, денят е благоприятен». Докато двамата царе седяха и разговаряха, слънцето постепенно залезе. Джанака се сбогува с Дашарата и се опъти към личните си покои, обграден от своите министри и стотици войни. Залата се ограваше от хиляди златни лампи, по чиято светлина групата на брамините се насочи навън, припявайки неспирно славословещи ведически химни. Това ли е? Или да продължим още малко и да чуем за сватбата? На следващата сутрин Дашарат стана рано и изпълни първия ритуал за добър късмет. Нареди да доведат 4-мата му синове и даде на жреците по 100 000 крави. Раздаде също злато и скъпоценни камъни на хилядите риши, събрали се на сватбата в Митила. 4-мата принцове се обръснаха главите и се облякаха в купринени роби, украсявайки ги с прекрасни, обсипани със скъпоценности накити. Заобиколено 4-мата красиви и сияни младежи, Дашарата блестеше като Брахма в обкръжението на небесните пазители на 4-те посоки на света. За церемонията бе построен голям павилион. Стените му бяха изградени от мрамор, поддържаха го многобройни колони, обсипани с изкрящи скъпоценни камъни. Уханни гирлянди от цветя с ярки багри се спускаха навсякъде и въздухът бе изпълнен с аромата на благовония. Около мястото за жертвоприношения се издигаха големи трибуни от махагон, украсени с перли и корали. Царя от цял свят, заедно със своите министри, заеха редици от златни пейки, очаквайки с нетърпение сватбата.
Целият павилион беше пълен с ликуващи хора, които викаха «Слава на Рама и Сита!». Около мястото за приношение бяха настанени стотици по-възрастни брамини, носещи само обикновени препаски, спускащи се от лявото им рамо. Свещените рецитираха неспирно ведически химни и звукът от мелодичното припомнение изпълваха и припяване изпълваше павилион. Разнасяха се мелодии от музикални инструменти. Прекрасни певци славеха Рама и Сита. Празенството приличаше на ликуващ празник на полубоговете в небесата. Дашарата и четиримата му синове се приближиха до огъня на жертвоприношението, който се поддържаше от Васишта. Докато се настаняваха по местата си, принцовете видяха, че в арената влизат Сита и другите три принцеси. Младите мъже бяха очаровани от красотата на бъдещите си съпруги. Облечени в лъскави купринни сарита, накичени с скъпоценни камъни и златни украшения, те приличаха на четири богини, слезли от небесното царство. Свели свенливо поглед, принцесите седнаха срещу бъдещите си съпрузи и Васишта веднага започна сватбената церемония. Джанака пристъпи напред и заговори с глас, задавен от вълнение. «Скъпи мой Рама, давам ти Сита, обичната ми дъщеря, нека бъде твой помощник във всичките ти религиозни задължения. Тя ще ти е напълно предана и ще те следва към, като собствената ти сянка. Вземи ръката й и я приеми. Бъдете благословени и двамата». Джанака взе ръката на Рама и я постави върху тази на Сита. Васишта напръска с осветена вода съединените им ръце, като с това потвърди, че Сита вече е съпруга на принца. Държейки принцесата за ръка, Рама я поведе бавно около свещения огън. В горната част на павилиона се разнесаха възклицанията на полубоговете. Слава! Слава! Върху Рама и Сита заваляха небесни цветя. От всички страни се понесоха радостни викове. И Дашарата и Джанака гледаха с насълзени очи младоженците. Цветът на кожата на Рама наподобяваше небесен изумруд и контрастираше с чистото бяло лице на Сита. И двамата бяха обсипани с златни листенца, а младоженците гряха. Докато вървяха около огъня, хванати за ръка, Сита беше свела свенливо очи, а Рама се усмихваше на шумно приветстващите ги тълпи. От тримата му братя, по реда на своето старшинство, взе ръката на определената за него принцеса. Лакшмана бе свързан с Урмила, Барата с Мандави, а Шатругна с Шутакирти. И тримата лъчезарни принцове, хванали невестите си за ръка, обиколиха с Джанака и много мъдреци. Щастливи викове изпълниха павилиона. Полубоговете биеха небесните си барабани, а псари танцуваха, пееха гандарви. Мъдреците рецитираха ведически текстове, навсякъде ехтяха раковини. Всички присъстващи изпаднаха в екстаз. Церемонията завърши по опит и царете и принцовете постепенно се оттеглиха в шатрите си, начало с Дашарата, Джанака и четирите двойки младоженци. На следващия ден, след като получи разрешение от Дашарата и Джанака, Вишвамитра пое към северната част на Хималайската планинска верига. Умът му вече бе заед с отдаването на аскетизъм. Джанака дари на дъщерите си зестра, състояща се от стотици хиляди крави и равно число слонове, коне, колесници и пехотинци. Царят, който притежаваше несметни богатства, раздаде милиони топове, купринни и памучни плодове, десетки хиляди ръчно такани килими, купища злато, сребро и скъпоценни камъни и стотици богато накитени слугини за всяка от младоженките. Тогава трябва ти и се подиваме на зона въздуха. След няколко дни Дашарата си тръгна за Айодия, застанал начело на огромна армия. Докато се движеше по пътя, водещ към столицата му, внезапно забеляза странна поличба. Ниско над главите му прилитаха птици и крещяха оплачено. Виждайки този предупредителен знак, царят усети, че сърцето му се свива и се изпълни със страх. Попита Васишта дали знае причината за тази поличба.
Тези знаци предсказват някаква сериозна опасност, отвърна мъдрецът. Но ето и група елени, които пресякаха пътя ни отляво надясно. Това означава, че ще преодолеем опасността. Не бива да се боиш. Изви се страшна буря. Слънцето бе обвито от мрак и небето почерня. Вятърът поваляше дърветата и земята се тресеше. Разрази се пясъчен ураган и разстрои сетивата на пътниците. Всички изпаднаха в безсъзнание. Внезапно от мрака се появи ужасният мъдрец Парашурама. Беше облечен в тигрови кожи и около главата му бяха навити сплъстени кичури коса. Дашарата и хората му веднага се познаха. Макар да беше брамин, веднага го познаха. Макар да беше брамин, Парашурама имаше славата на храбър боец. В минали времена собственоръчно бе надвил световните войни, унищожавайки ги с милиони. Мъдрецът се разгневил, когато баща му бил убит от воинствени царе и му отмъстил жестоко, кръстосвайки земята и избивайки цялото воинско съсловие. Сега стоеше пред Дашарата. В едната си ръка държеше бойна брадва, а в другата безмилостна стрела, която приличаше на светкавица. Беше висок колкото двама души и на раменете си носеше голям лък. Изглеждайки непобедим като огъня на вселенското разрушение, запречи пътя им подобно на непроходима планина. Мъдреците в групата на Дашарата бързо се събраха заедно. Взеха вода да умият нозете и ръцете на Парашурама и го приветстваха с добре дошъл. Приемайки почитанията на мъдреците, Парашурама погледна към Рама и каза с тържествен глас: «О, Рама, чух за твоята сила. Като си струшил лъка на Шива, ти си извършил невероятен подвиг. Как мога аз, който съм враг на всички войни, да търпя подобна храброст у един цар? Тук имам друг свещен лък, този на Вишну. Нека видим каква е силата ти сега. Постави тази небесна стрела на лъка и го опани до край. Ако успееш да изпълниш задачата, те предизвиквам на двубой. Ще се здобиеш неувяхваща сила, изправяйки се на бойното поле срещу мен». Дашарата се вдигна ужасено ръце. Знаейки прекрасно силата на Парашурама, се изплаши за живота на Рама. Пристъпи към мъдреца с допрени длани и го помоли да се смили над сина му. Без да обръща никакво внимание на царя, Парашурама продължи да говори само на Рама: «И двата лъка, счупеният от теб и този тук, са направени от архитекта на полубоговете Вишвакарма. Онзи, който ти струши, някога принадлежеше на Шива. Моето обаче беше собственост на Вишну. Следователно е счупеният от теб, тъй като Вишну е по-старши от Шива». Парашурама свали лъка от раменете си. Втурачи се в Рама с мръщени вежди и кървясали очи и все още не разпознал божествената същност на принца. «Този лък е предаден от Вишну на моите предци, а после и на мен. Сега го давам на теб, о Рама. Като воин имаш свещен дълг винаги да приемеш предизвикателствата. Затова ни покажи силата на ръцете си». Парашурама подари огромни лък на принца. Той пристъпи напред с лека усмивка. «Чух за твоя подвиг и как си избил всички световни войни 21 пъти. С тази похвална постъпка напълно си отмъстил за баща си». Рама беше научил историята на Парашурама още като дете. Многото царе, убити от мъдреца, били покварени и имало божествен план да бъдат унищожени. Парашурама дълго практикувал аскетизъм и накрая бил упълномощен от самия Вишну да изпълни плана. С удар, пожелан от самия Бог, Парашурама успял да унищожи воинското съсловие. Сега Вишну, превъплътен в Рама, отново застана пред мъдреца. Продължи да говори: «Ти си брамин, мъдрец, и заслужаваш почита ми. Но тъй като ме презираш, защото принадлежа към воинското съсловие, ще ти демонстрирам мъжеството си». Рама грабна лъка от Парашурама и пламтящата. Мигом го опъна и стегне стрелата до ухото си. Погледна сърдито към Парашурама и попита: «Къде да изпратя тази смъртоносна стрела, о мъдрецо? Ти си по-старши от мен и не смея да стрелям по теб». На небето се бяха събрали много полубогове.
виждайки, че лъкът е опънат гневно и изплашени, че това може да унищожи небесата, те се провикнаха: Вишну, спаси ни, спаси ни! Застанал с лъка в ръка, Рама сияеше като слънце и Парашу Рама се изуми. Видя, че собствената му мощ е напълно засенчена от тази на принца. Осъзнал внезапно същността на царския син, мъдреца заговори с разтреперен глас. Ти изглеждаш непобедим и сигурно си самият неунищожим Вишну. Приемам поражението си, но не се срамувам от това, тъй като ти си наистина богът на всички светове. Парашу Рама си припомни как много отдавна Вишну му бе казал, че ще дойде отново, за да вземе обратно божествената сила, която му е дал. Войният мъдрец допря почтително длани и продължи. О, Рама, о, всемогъщи, ти вече отнес силата и гордостта ми. Моля ти, пусни тази стрела върху желанията ми за небесни удоволствия и ги превърни в пепел. Искам единствено да ти служа. След като всичките ми материални желания бъдат унищожени, от теб ще мога да стана твой вечен слуга. Това е най-съкровеното ми желание. Парашу Рама се поклони ниско на Рама, който изстреля страховитата стрела. Мъдрецът веднага изчезна заедно с стрелата. Тогава се появи Варуна, богът на водите, и Рама му даде небесния лук, за да го съхранява от името на полубоговете. Разговорът между принца и мъдреца беше чут и разбран само от Васишта и няколко други брамини с голяма духовна мощ. Царят и останалите присъстващи бяха напълно обърквани от слушащото се. Изпитаха възхита и облегчения, когато видяха, че по някакъв начин Рама успя да усмири мъдреца. Всичко отново стана спокойно. Групата поднови пътуването си и скоро пристигнаха в Айодия. Шри Рама Чандра ки чай.